Здраво, може да направим интервю с тебе? А? Интервю може? Може. Кажи ми как се викаш. Шукри Али. Шухри. Кажи ми ти за кой навиваш, за Реал или за Барса? За Омаро. Боровинка сумяма. Леле, че това... Слушвате ми случва. Опа, киксури! Бруно Лангер и атомско скрива... Ле, пак скривайте го! Как ти ме набил тука? Cool, like. Вистинска друга ще ти кажа. Ама сега трябва да ти открием една тайна. Тайна? Да. Ама не никой. Добре. Да, слушай. Мафияш шверцер на дрога и се продава на църно. И ако една кинеска цуди. А яйцето и са така е много добро за косата. А ти погледни се какъв фат си имаш. Бай-бай!